Дани, познай цената и ти го взимам. Миличка, ама аз това го знам много добре какво му е цената. 1559 лева. Ми не позна. Айде пак си помисли. Пиленце, познай каква е цената на този продукт и ще ти го взема. Цената... 325 лева. Не. Не, чакай, дай ми още един шанс. 210. Много близко, но не. 180. Почти. Ама айде, добре, айде. Преди съм бил човек, ще ти го взема. 189 лева. Ти какво е? Конзола? Не. Джойстик? Да. 239 лева? Грешен отговор. Колко е? 449. Розов. Цената е... 1199. Не. Не. 799. Много близко, ма не. Цената е 689 лева, Лори. Съжалявам много. Окей. Разбирам те. Не се депресирай. Имах последен шанс. Новата чанти на бамбата. Колко струва според теб? Значи до сега прекалено скъпо ги давах. Сега ти ще кажа прекалено ефтино, то ще се окаже скъпо. 100 лева. Трябва да ми купиш лаптоп с нея, защото... Защо? Нямам лаптоп, имам чанта, нямам лаптоп. Добре.